сърцето на столицата София. Тук трафикът е интензивен, часовникът неуморно отмерва времето на делничния ритъм. Пренебрежимо малко разстояние за мащабите на София ни дали от централните държавни институции. Не ви е необходимо такси, нито пък ще се притеснявате, че закъснявате за срещата си в Министерския съвет, Президентството или Българска народна банка, както и в още множество институции и обществени сгради, разположени в централната част на София. Съвременният делови човек вече почти не се сеща, че улиците, които днес го отвеждат към бизнес задачите му, лежат върху древни градове. Под София от 21 век е историята на културни пластове с датировка от хилядолетия. Сърцето на София. И точно тук откриваме уникален археологически комплекс – амфитеатър от 3-4 век от новата ера. Първият миг, когато разбрах, че е амфитеатър, направо онемях, защото това се случва изключително рядко. Има около 80 амфитеатри в света, почти всички са изцяло разкрити. Има някои, които не позволяват пълното ѝ разкриване, но да откриеш нов амфитеатър без да е известно, беше изключителен успех. Сцената на Сердикийския амфитеатър днес е основа на комфортно и гостоприемно място за делови разговори, бизнес срещи, национални и международни конференции и семинари. Хотел Арена ди Сердика. През 2004 година именно строежът на бутиковия хотел става причина за археологическото откритие. Такива амфитеатри има малко. Те са строени най-вече около края на 3 и през 4 век, към средата на 4 век и са известни общо около 9. Така че нашия амфитеатър е, може би, последния разкрит за сега. На територията на България има разкрити още 2. Един е в Хисаря, другия в Марцианопол или Девня, но и двата са далеч по-малки от този. И двата могат да се съберат на неговата арена. Древна Сердика се разкрива пред нас още с прекрачването на прага на хотел Арена ди Сердика. Гостоприемното място е единственият в София 5-звезден хотел със статут резиденс, заради археологическия паметник, който приютява и съхранява в своите луксозни пространства. Множество културни и обществени събития са срещали топъл прием сред римските стени, умело вплетени в интериора на модерното обзавеждане. Фоайето е решено в земните тонове, които идват от пясъчните цветове на арената на амфитеатъра, дървото и желязото, които са препратка към отминалите времена. Хотел Арена ди Сердика посреща своите гости в модерна обстановка, съхранила уникалните находки от римска Сердика. Древните руини са запазени в действителния им вид и елегантно вплетени в архитектурните решения на изискания хотел Арена ди Сердика. Сбирка от витражи пресъздава сцени от гладиаторски игри, такива, каквито те са били изобразявани на древните плочи и служили за афиш на зрелищните спектакли, провеждани на Сердикийския амфитеатър. Хотел Арена ди Сердика със своето разположение и комфортна обстановка е предпочитано място за провеждане на семинари и конференции. Комплексът разполага с 4 зали с пълно обзавеждане за провеждане на различни бизнес форуми. Залите Арена, Форум, Сердика и София са снабдени с високоскоростен безжичен интернет, мултимедия, екрани за видеообслужване. Това не е всичко. За гостите на хотела, които са на делово посещение в София, бизнес-центърът на Арена ди Сердика предлага напълно обзаведено работно място и секретарски услуги. Ние предоставяме бутиково обслужване с индивидуално отношение към всеки гост. Деловият ден е към своя край. Удовлетворени от бизнес ангажиментите си, с удоволствие може да се отдадете на заслужена почивка в кокетната обстановка на ресторантите на хотела. Вкусна и разнообразна кухня ви очаква в ресторант Ла Тераса ди Сердика и в бистрото Ла Трибуна. Панорамният ресторант Ла Тераса ди Сердика ще ви очарова с гледката, която се разкрива пред погледа ви, докато вкусвате от богата селекция вина и опитвате от майсторските произведения на главния готвач. Всеки ден творим различна храна, имаме възможността да експериментираме, правиме авторска кухня, след като изпробваме, го предлагаме на клиентите, което тях ги очарова. Не бива да си тръгвате от хотел Арена ди Сердика без да сте се насладили на спокойствието и отпускащата атмосфера на уелнес клуба.
Парната баня, сауната, релаксиращите и тонизиращи масажи и терапии обещават един приятен завършек на динамичния ви ден. Спа-центърът на хотела елегантно ви пренася във времето на древна Сердика. Усещането за римското величие ще ви съпътства, докато релаксирате в залата за отдих. Грижливо запазена, автентична римска стена огражда уелнес клуба и ви кара да забравите, че се намирате в сърцето на съвременна София. Сърцето на София. Тук сте в центъра на събитията, на крачка от всички централни институции и важни обществени сгради. Точно тук, едно уникално място, съхранило величието на древна Сердика, ви очаква. Резиденс хотел Арена ди Сердика щедро предлага своите удобства и лукс за всички гости на София.